Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Здравейте, аз съм Киро Скалата, вие гледате предаването Фитнес Мания. Днес нашето телевизионно шоу е посветено на един много специален спорт. Кои са най-силните атлети, които излизат на ринга и се бият в боевете без правила? Повечето от вас ще казват, че са борците или джудистите, но тези, които печелят най-много в България, са самбистите. Не знам дали знаете кой е създал самбото. Не съм го създал аз. Създал го е един конспиратор, един еврейски масонски слуга, който е обучил будьоновците да избиват белогвардейците. Честните белогвардейци, които са живеели за честа, за славата на Негово Величество цар Николай. Затова обаче е изпратен от съветското разузнаване по това време еврейската конспирация, която е направила бушевишката революция, да свали най-тайните и секретни техники от азиатските народи, които хилядолетия са развивали най-добрите бойни техники. Този, така да се каже, провокатор, болшевик агент, отишъл там след едно достатъчно дълго обучение, успял да създаде и да синтезира едно бойно изкуство, което е успяло да победи белогвардейците, защото те по това време станали само бокс. Бокс е бил много популярен и в юмористичните двубои са се използвали само честни удари горе във въздуха. Когато паднеш долу на земята, ти направят два ключета ритъл в главата, ти си загубил битката, дори можеш да загубиш живота си. Тази малка предистория на самбото обаче няма нищо общо с това състезание, което ще видите. Нашият специален кореспондент на предаването Фитнес Мания, Чичко Филипов, underground човекът, който издирва най-страхотните образи в подземния и надземния свят на България, ще ви представи едно състезание по самбо. До мен е господин Васил Вътов, или от мен за кратко наричания Бате Васко, председателят на клуб Илинден по самбо и по джудо. Ами, значи това е първото държавно първенство по бойно самбо, което се провежда в България. Това са, значи, първи опити в този раздел на самбото, така да се каже. Сравнително малко участници имаше, са различни стилове така на бойните изкуства, като може би от нашия клуб, спортен клуб Илинден, имаше най-много участници. Имаше около 30 участника, мисля, на всички категории. В нашия клуб имаше 9 души. Много хора не знаят историята на самбото и изобщо пък най-малкото, което е, че имат познания за бойното самбо. Искам да кажеш повече думи и повече разяснения относно самбото и историята на самбото и в последствие раждането на бойното самбо. Самбото е спорт, който се заражда в началото още на миналия век и по-скоро така се систематизира в бившия Съветски съюз на базата на национални борби и единоборства, които са от целия свят. Значи, това са грузински борби, чидово-грузинската борба, молдовска борба, казахска борба, кураж. От всички елементи на всички видове национални борби, единоборства, като почнем и кеча в истинския му вариант, оттам са ключовете на краката. Систематизират се. А бойното самбо в последствие предполагам, че вече започва да има някакво развитие? Не. Те си върват по принцип успоредно и двата. Това е раздел на самбо, бойното самбо, който е с по-отворен правилник. В принцип доскоро нямаше състезания. По света повече беха по спортно самбо състезанията. Ами, за да си добър на този спорт, трябва да тренираш първо самбо. А между другото, важно е сега да отбележим, понеже предполагам, че ще има желащи и деца и съответно родители, които ще ги пуснат. Какви са възрастовите граници? Значи, по принцип сега нашата цел е обхващане на занимаващи се подрастващи. От 10 годишна възраст до 14 годишна възраст.
Aquí la До мен е една страшна машина за годините си. Величко, драго ми е да ти честита, току-що победи в бойното самбо. Сега искам да ми разкажеш малко повече за тебе, от кога тренираш? Тренирам от 3-ти клас, от 8 годишен. До сега не съм спирал, поради леки контузии само съм прекъсвал. Усилени тренировки. И това баща ми се казва Павел Ботев, той е вице-световен по самбо, 5-ти на олимпиада по джудо. И той като малък ме записа и от тогава почна да тренира. Освен самбо, друго какво практикуваш? Как тренираш? Тренирам самостоятелно, правя кросове в Дорас, където живея, има парк, там тичам, ходя на бокс. В залата също тренирам, помагат ми двамата близнаци, които те също са много добри. Те ми помагат за бокса и за тази специална подготовка, която е за бойното самбо. А мотивацията, откъде идва тази силна мотивация? Защото при тебе гледам, че мотивацията е определено много силна. Това си е просто ген. Аз съм си... това ми е в кръвта. Просто си сил, нали? Така, вижте, уважаеми зрители, това е едно истинско откровено интервю. Това е едно момче от Надежда, което заслужава да бъде уважавано за това, че за годините си определено е много смело и определено знае неговите цели в живота. Величко, пожелавам ти всичко най-хубаво, успехи за бъдеще! Фитнес мафия! Искам да ви разкажа няколко специални техники, които самбистите използват, но те не могат да бъдат филмирани и да бъдат намерени винаги. Някои от тях, тези, които не са толкова достойни, не са толкова честни бойци, крият в своите колани на кимоната дебели, остри губерки. Докато съдията гледа, той вади губерката и я забива в седалищните мускули или някъде другаде на своя противник.